Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви запозная с изработката на това трълъч. Започваме на 47 бринки. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Нанизали сме 47 бринки. Търличето, което ще изработваме, е за номер 38. И започваме да плетем опаку, а всъщност ще си плетем жакардната плетка. Изкарваме си целия ред в опаково. Отново използвам накови зон. Работя с обръч 3,5 мм, 80 см е дължината му. Изплетохме си в опаково всичките 47 и обръщаме. И сега ще ви покажа, ще започва свиването. Изплитаме пак в опаково 22 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ето, 22 бримчици и тези трите, 1, 2, 3, ще ги вземеме в едно. Три в едно. Ето така. И завършваме другите 22 бримки. След като завършим другите, последните 22 бримки, ще обърнем. Ето сега ще ви покажа. Реда след обръщането си го изплитаме изцяло. Никъде няма да свиваме, докато дойдем пак на същата страна. Този последния си го вземаме в лицево. Обръщаме. Този ред се изплита изцяло, без да се засича на никъде. Така. Ето сега ще стигнем до сърдичката. Ето тук, където сме взели, виждате, тези три в едно.
ето я средата, пак показвам. Тук няма да засичаме до края, ще си го изплетеме. Ето, този ред никъде не сме взели. Изплитаме си го изцяло. Ще вземаме 3 в 1 само на тази страна, с която сме започнали да взимаме. На тази страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ето, забележете, вече тук стават 21 бримки, от 22 стават 21, защото ще вземеме отново 1, 2, 3, 3 бримки в една. Ето така. И от тази страна също стават 21 бримки. Ето, вижте какво се получава при вземането. От другата страна не вземаме. Всъщност събираме 3 в 1 само от едната страна. Крайния го вземаме в лицев. Трябва да си е в така да си се получи едно хубаво ръбче. Този ред си го изплитаме изцяло, без да засичаме на никъде. И следващия отново ще вземеме 3 в 1. Ето, това е страната, на която пак ще вземеме нашите средни 3. На страната, на която ние взимаме нашите средни 3 в 1, от едната и от другата страна бримките ни ще се намаляват винаги с по една бримка. Ето, тук са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 18, 19, 20. 20 и ще вземеме тези 3 бримки, 1, 2, 3, 3 в 1. Ако си спомняте, в началото тук бяха 22, после 21, сега са 20 и докато свършиме, ще трябва да останат 7 бримки на тази игла, 7 бримки на тази игла и една средна бримка в средата. Това ще рече общо 15 бримки. И продължаваме. Запомнихте, че взимаме само от едната страна, от другата страна си изплитаме изцяло, взимаме само от тази страна, от която сме започнали да вземаме. Можете да съчетавате цветовете и по друг начин. На мен ми харесват тези и затова съм изработила моето търлъче с тези цветове. Винаги тук трябва да остане едно такова хубаво ръбче.
Ето какво се е получило след нашето свиване. Казах ви, че трябва да останат 15 бримки на иглата. Значи имаме още едно свиване. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. И тези тричките трябва да ги вземем три в едно. И тук трябва да са седем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И ние приключваме с жълтия цвят. Ще обърнем сега, за да го завърша. Крайната бримчица винаги се изплита, както ви казах, в лицево. Получава се ето това ръбче. Обръщаме и ще завършим. И сега ще ви покажа какво изцяло се е получило. И ще трябва да прибавим червения цвят. Ето. Вече завършваме. Тук може още един път, за да е по-здравичко. Вземаме ножичката, срязваме, изтегляме ето това трябва да се получи, вижте го. И сега повече не ни е необходим жълтия цвят. Ние ще го отделиме и ще вземем червеният цвят. Ще нанижем 19 бримчици. Бримките ще се нанижат от тази страна, островърхата страна. Ето, казах ви, от островърхата страна ще нанижаме 19 бримки. Една. Ето тук сега ще изкараме и другата. Малко трудничко влиза. Затова аз си вада с кукичката. По-ми е лесно. После ще нанижа иглата. Две бримчици. Три. Четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет, 14, 15, 16, 17, 18, 19 бримчици. Ето ги нашите 19 бримки. Извадени. Аз си взимам иглите за плетене и си ги нанизвам обратно, така ми е по-лесно. На вас както ви е по-лесно, така ще си го направите. Прехвърлям си бримките върху иглата. Ето така. Thank you.
намазани вече върху моята игла и ще започнем да плетем тази страна. Виждате, тук има и една много хубава ивица. Ще ви покажа как да си я направите. Започваме. Плетем си отново опаково. И след като обърнем, ще трябва да заредим нашата ивичка. Тук пак си го вземаме в лицево и обръщаме. Ето така. Продължаваме си с опаковото. Докато стигнем до последните 5 бринки на иглата. За да заредиме фигурката. Тя се плете също много лесно. Стига само да си запомните. 2, 4, ето ги 5. Сега тези тричките ще ги вземем в едно, като от двете страни ще наметнем. Ето тук взимаме една наметка. Трите ги изплитаме в едно. Втора наметка. И това се плете опаково, крайно лицево. И обръщаме. Изплитаме си го изцяло реда. Ето. Изплитаме реда изцяло. В опаково. Но когато дойдем на лицевата страна, нашите три бринки, които взехме с наметка в лицево, ще бъдат изплетени. Ето, тук ще плетеме опаково. Ето така. Много внимателно трябва да следите, защото фигурката не е никак трудна, просто трябва да внимавате. Така, стигаме до трите бримчици. Тях си ги плетем в лицево. Така, ето ги 2, 3. Тази я плетем в опаково и крайната в лицево, за да се получи хубаво лицево ръбче. Обръщаме. Целият ред е в опаково. Като обърнеме и стигнеме до нашата ивичка, ще трябва да заредиме другата, следващата фигурка. Обръщаме. Ето, вижте какво се получава. Обръщаме, пак плетем опаково до тричките бримчици, с които правиме фигурката. Така. Така.
Ето стигнахме до тези три бримки. Ще наметнеме, ще ги вземеме отново трите в едно. Още един път ще наметнем, плетеме опаково, лицево, за да завършим, и обръщаме. Ето, ние вече завършихме едната страна. Трябва да са 20 опакови редове. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. И 10 фигурки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 фигурки. И сега ще го завършим. Ето какво се е получило. От островърката страна, както ви казах, плетеме си тази страна, нанизваме, плетеме и тази страна. Казах ви, че трябва да са 20 опакови редове. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 и 10 фигурки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Завършвате от тази страна и търлъчето вече е готово. Сега ще трябва да го зашием. Хващате си така по средата, прегъвате и започваме да си го шиеме. Ето така. Първо ще зашиете с жълтия конец или с който цвят вие си работите. После ще трябва да промените цвета на конеца, с който ще зашиете натам. Ето така. Аз не правя възли. Зашивам си по този начин. Така. Прехвърлям ето тук този конец, за да може да влезе от вътрешната страна. И продължавам да си го шия. Така. Казах ви, че трябва да се получи хубаво лицево ръбче, защото после при зашиването на нас ще ни е много по-лесно. Така. Тук си хващате хубаво, да се срещнете. Обръщаме вече от тази страна. Ето, хващаме си теси. Докато стигнем до тук, и от тук ще продължим да зашиваме с другия конец, червения. Ето, тук вече аз и завършвам личето. Сега ще го срежем. Готово. И ще го обърнеме. Така. Сега ще го омоеме в манекенското кръченце. Ето как се е зашило отзад. Виждате колко хубав ръб се е получил.
Ето го нашето ново търлъче. Аз съм си взела декорациики, които ще ги прибавя ето тук. И ето, погледнете, това са вече нашите търлъчета. Ето. Ако ви е харесало нашето видео, моля да се абонирате за нашия канал с бутона за абонамент, един лайк и не забравяйте да натиснете камбанката, за да следите всяко наше видео. До нови срещи, приятели!